почва. Ботаническата градина на дворецът на... не знам кой. А покажи се тя случи. Кефеца, селени, не виждали море. Така да не видите сега. Тук ще я приведа. Attention, the water is not drink. It's not drink. Няма да пиете. Дойте тук, ако дойде някой път, де. Който не знае английски, няма вас. Така. Спри. Гледай. Я гледайте. Както си копалят. Къде да няма питате, не пипай както са. Това е България. Село Лесидрен, вие сте откъснати от света. Какво село Лесидрен, бе? Я гледайте откъснати на морето какво става. Тук е красота, наистина. Ето, както си по-хубав в морето се зернило, бе. Я гледай. Ами по-хубав се, бе. Ма той струва пари, бе. Ма тя не струва нищо пък сега. Май, къде е двореца? Това пък е дебел като цвета, я гледай. Я гледай това, бе. Я гледай това. Като цвета. Тук мога сигурски да си приличавам колкото си ще момичета. Правилно. Всички им приличаме както си. Тук не мога да споря вече. Съжалявам. Само, че разликата е, че както са по-красиви от вас. Така си. Сега не мога да го спра. Правилно? Продължаваме. Имаме цел да намерим двореца. Трябва пари. Ските, копелета. Ските. Пъти кръстата. Това вече би да повече пари, колко всички момичета в село. В село те не строят. Къде е двореца, бе? Ето го е. Ето двореца. Вижте, това са, как гледате филмите Зоро, някакви такива, едно време в Мексико. Гледате ли? В такова са бият. Ето такова падат. Тук падат и будат гъда. Филмчетата, тия детски, така. Дай друг път, как сте казали? Това са всички видове почти. Това са не, бе, какво говоря? Това са много видове кактуси. Пише цена. Искате да дадете пари, трябваше да размина сега цените за кактуси. Проблем, другия път ще доведа. Но трябва да кача в някой тир ли, как ще докарам, не знам. Ще взема ремаркета, си я ремарке. Спокойно гледайте сега морето. Това е морето. Селени от Лесидрен. Разбрахте, това е морето. Тук има плаж, сега. Това не е за индианци. Сега един гущер тук прелетя. Какво да ви кажа? Тук си е страхотно. Нека цяло. Не ще ви кажа. Тук вече ви показахме. Опа, къде е двореца? Еле го е. Ай. Скиф. Тукенка. Цветото тук се побереш. Не мисля. Трудно ще е влезе. Вече е напукал вече. Хайде с нас до след малко, като намерим двореца. Ако намерим пари, няма да ви скажем. Това беше градината. Значи това ще градината. Айде, чао. Малко ще има дворец.